Здравейте, колеги, много съм щастлив да ви споделя, че вече и в Мана България можем да ви помогнем с професионален куфар за изключително ценни и скъпи инструменти, който ще ви предпази най-скъпите инструменти по време на тяхното транспортиране от един обект до друг, както и на вашия обект те няма да прашасват вече, няма да бъдат изложени на удари, падания и всякакви такива неща, които могат да ги наранят, да им навредят, и ще бъдат защитени максимално добре от изключително здрав куфар, който е с колела. Както виждате, има метални топчета, има закопчалки, има дръжка, с която може да се носи, има дръжка, с която може да се тегли, която се прибира автоматично. И с този куфар вие можете да пренасяте абсолютно всички ваши инструменти. Закопчалките могат да бъдат заключени с катинар. Ако се съмнявате, че на обекта някой може нещо да ви пипа, и в самия куфар вие можете да съхранявате всички ваши ценни инструменти. В куфара, както виждате, се побира базука, има си специално място всеки инструмент, ролера може да си приберете, мъдшот дори влиза разглобен, на капака може да сложите дръжките си, дръжки за кутии, дръжки за ролери, дръжки за флъшери. Има място за една кутия, за втора кутия, ако имате. Има място за S-образната тръба на помпата. Тук съответно стои тръбата. Има място за флъшерите, за ъгловите глави, за четките за почистване на базуките и на тръбите. За абсолютно всичко. За смазките. Четири дръжки могат да се сложат на капака, било то телескопични или пък обикновени, и всичко ще пътува обезопасено, тъй като самия куфар е с донапрен отвътре. Направен е така, че да има велкро за купчалки, като тези, и абсолютно всеки инструмент е здраво фиксиран на своето място, така че да не може да падне по време на транспорта и вътре да не се омешват, да не се удрят скъпите и ценни инструменти по време на всеки един транспорт. Този куфар можете да поръчате вече и в Мана България. Цената му е 1000 лева и така да защитите абсолютно всички ваши инструменти, когато ги пренасяте от един обект до другия, или когато трябва те да стоят в обекта ви, без да прашасват и да се защитават от околната среда, прахоляка и всичко друго. Надявам се това видео да ви е харесало, да видите всъщност колко готин изглежда куфара. Той е твърд, направен е от плоскости с алуминиев профил в ъглите, както виждате, и с металните топчета. Невероятно прецизна и здрава изработка, и това нещо защитава перфектно всички инструменти, които въобще не са евтини, за да сте сигурен, че ще ви служат дълго-дълго време и те ще са невредими. Надявам се да ви е харесало ревюто на куфара. Не забравяйте, споделете го на ваш приятел, който се чуди как да си прибере инструментите от дълго време. И също така следите ни в YouTube, в Facebook, в Instagram и в TikTok, където ще продължим да ви споделяме полезни видеа и всякаква информация. Оставаме на разположение за всички ваши въпроси. Работете умно, а не трудно. Бъдете здрави и до скоро. Чао!